Добро утро, комшо. Добро утро. Как върви облагородяването? Майче няма филиси? Няма. Не го виждам да едем скоро плод. Няма изгледи, прав си. Дивото си е диво. Не се подава лесно на опитомяване. Той е като дивото прасе. Аз едно лято налетях на диви прасенца. Цяло котило. Улових 2. Ей, такива като съсълчета. Задесох ги у дома и рекох, ще ги опитомявам. Добре, ама като се поотръскаха, като вирнаха уния зъби, кочината ще изядат. От желязо да е, ще изядат. Избягаха? Ще ги пусна да избягат. Аз се казвам Дочо Булгуров, бе. Гръмнах ги. Вътре ги гръмнах, както беха затворени. Проврях цевта между дърветата и... Бум! Бум! Само той се оправя дивото. С шум. Ела сега да видиш питомното. Какво ще кажеш, комша? Добре са. Добре ядат. Значи всичка се изяжда. Ама всичко. И това откакто им изкъртих кучешките зъби. Не са кучешки, а глигански. Останали от едно време, когато са били глигани. Това от баща си го знам. Не знам от кога са останали, обаче стърчаха. И им пречеха да дъвчат. И аз взимах клещите и... Кръц! Той ми изкърти глиганските зъби. Сега да видиш как всичко ядат. Всичко хубаво, само че трябва да ги местя тук. А не знам къде. Не знам. Един фершъл от Сане Пето се е заял. Вече 2 писма ми пише, иска да ме глоби. Коли яш? Не е време. Да беше по-към есента, да съм ги направил на кървавици. А не ми се продават, защото сега върват на ефтин. Но и тук няма да те оставят. Сред блоковите. Свинеферма. Къде си видял такова нещо? Не разбирам, бе, комшо. Така е. Но къде да ги откарам? Кажете. Да ги откарам на мястото във върбака, нали трябва човек да ги варти? Няма ли човек, ще ги отмъкнат. Може и това да стане. Може. Събуда се посред нощ и... Мисля. И нищо не мога да измисля. То не е за кладе. Да беше по-към есента да ги направя на кървавици. Здрасти, комшо. Ела да видиш какво става. Кажете ми, аз какво да правя сега? Нашата работа е да ви направим последно предупреждение, пък вие си имайте грижата по-нататък. Нали така, доктор Кръст? Да, правил. Срок от 24 часа. Да. Дворът да се изчисти от всякакъв дребен домашен добител. Но това не е правилно. Кое е правилно и кое не е правилно, това не е ваша работа. Как така не е негова работа? Как се премесват 3 прасета за 24 часа? Не ме интересува. Как така не ви интересува? Но моля ви се, аз съм получил... Моля ви се. И срещу този фураж съм длъжен да предам на държавата 2%. Трябва да им се помогне. Моля, за да не последват други санкции. Но моля ви се, за какви станции става дума? Аз ви обясних. Получил съм фураж. И срещу този фураж трябва да предам на държавата 2%. Не ме интересува. Но моля ви се, аз съм получил фураж. Мен не ме интересува. От кого има полза държавата? От мен има полза. А не от тия с белите престилки. Могат ли те да отгледат едно прасе? Не могат. Не могат я? Знаят само да плюскат вържоли. Ще ме заплашвате мене. Срокове ще ми поставят. Санкции, глоби. Айдете! Хайде стига, де. Хайде стига, вика. Я си гледай работата, ма. Ще прибереш ти вкъщи. Всеки може да облече бела престилка. Варю, дочо. Какво има? Извинявайте, но прави се хората. Ако всеки започне да гледа прасета... Прави са. Прасета не може. А кучета и котки може. Така ли? Санкции, глоби. Айдете! Дочо Булгуров има пари да плати една глоба!
И остава човек, спокойно си гледа неделята. Ти ще си платиш глобата, но пак няма да те оставят на мира. Законът е като зло куче. Захапилите не пуща. Що не пуща? Що? Ела да видиш как съм им изринал. Ела де. И не ги храня с хляб. Има хора, дето ги хранят с хляб, защото хлябът е по-евтин от ярмата. Но аз никога. Ти видял ли си някога аз да ги храня с хляб? Айде сега и ти. Аз си купувам ярма. И разписките пасим. Слушай мене, имаш място във Върбака, закарай ги там. Ами ако ги отмъкна? Трябва да направиш нещо.